първо колко улици са? Ами до сега 8, предстои още 6 или 7 улици. Има Общо отпуснати около 15 около ще 15, бъдат, да. да, от средства от бюджета, изпълнявайки предизборната си програма. С кмета на общината сме стиковали нещата и имаме отпуснати 30 000 лева тук за ремонт на улици. Какво включва? Ремонта е груп ремонт, но включва най-напред изтъргване на калната маса, на пръста, след това подравняване и след това каменна настилка 0,63, която след това пък бива валирана. Наистина има начини, всеки знае колко по-добре е да бъде асфалт, включително аз, защото съм убеден, че няма човек в Белозем, който да иска по-малко от мен всички улици да бъдат асфалтирани, защото аз ги сънувам тези улици. Но за сега средствата са такива, поне елементарното преминаване е наистина пак друса, но не е както да върват така в колите. Виждате тук улица Никола Димитров, която е дълга около 400 метра. Виждате канавката, която направихме миналата есен, когато бедствахме тук в Белозем, защото наистина беше обявено бедствено положение през края на октомври, началото на ноември. Да се надяваме с тези превентивни мерки, които сме предприели и с помощта на дядо Господ, да нямаме повече проблеми, защото наистина Белозем така имаше нужда от тези неща, които в момента се случват. Не е само тази улица. Улица Бонтона също сме я понастъргали. Улица Райна княгиня, улица Петър Берон. Зад православната черква излеземе от ума как е Също улицата. Централни ли са тези улици? Не са централни да. улици, не са с голям интензитет на движение, но все пак живеят граждани, които си плащат данъците и ние трябва да им осигурим така поне елементарни условия да се придвижват по тях, защото и деца на училище, и възрастни хора излизат, и хората на работа с коли. Пак повтарям, елементарно е, но го правим. За сега възможности са такива. Да се надяваме също така от Белозем има около километър и половина улици, там където е минал колектора на канализацията. В момента проекта се изготвя от общината, от експерти. Тези улици ще бъдат асфалтирани: улица Иван Вазов, улица Синчец, улица Сребра. Около километър и половина е. Предстои също така, кандидатстваме европейски проект, заедно с площада за Генерал Николаево. Също така е включен и Белозем. Вече има 2 идейни проекта, които са дадени в общината. Също така нещата търпят развитие и се надяваме да бъдат одобрени и финансирани тези проекти. Общо взето това е.